Здравейте, хора. Аз съм Симпай и това е следващото видео на Майнкрафт, в което ще играя на Fastbuild в български сървър. И да, Fastbuild, който не знае, дават ви дадена постройка, има Гуен, което е като такова, което е като... Дават ви нещо, има Гуен, риба, която решава кое е най-добро. Също така още взето. Не е трудна играта, но трудно е за строение. Стат. Долу ще има... Айде. Това е там е Гуена. Със сигурност не успях да го направя, защото това съм аз пак. Аз почти никога не успявам да правя постройката, ама... Хайде да все пак може да се справя, като се първи. Така. Лад, лагна. Окей, моето. Вау, какво е трябвало да строим, аз какво съм построил. Окей, има е по-зле от мен, аз съм 85%. Елиминираха един човек. Бога не е този. Окей. Това да. Оф, това е отвратително. Аз това никога не успявам да го направя, защото е да. И лад, всяко трябва да направим. Ще запълни места. Лад! Окей, за първи построих перфектно. Предполагам някой не успял перфектно. Да, този не успял. Да направя както трябва. Имам 100%, което значи, че няма как да ме елиминират. Да, GG. Така да видим следващата постройка. Окей. Значи това е тук. Само че така ли беше? Да, така беше. Аре. Всички успяха. Не, този не успя. Да, не успя. Съм 100%, това е найс. Само да погледна как върват нещата, всичко е наред. И... Така. Част на уния гадница справих, но това няма да успя май. Това е толкова лесно. Абе как? Нип, няма да успя.
Ето и не успя. Да видим. Май той е по-добре от мен, да. Аз съм елиминиран. 81%. Еми, GG. Айде. Окей, второ място. Ще изиграем още една игра, за да видим как ще се представим, ако... Такова... Ако... Сладия знам. Още една игра и ще спрем клипа най-вероятно. Чай, че лагна. Ще спрем клипа след това. Чакам да видя. Окей. И почваме. Като цяло, ако игришката ви харесва и ви кефат такива клипчета, коментирайте и кажете. Аз казах, че ще гледам се реванширам. Заради днеска. И заради вчера, ама... Ей, това е лошо. Така. Аз запомних горе-долу билда как беше. О, не. Знам какво ми е грешката. По-късно. What? Какво ни е наред, бе? Аха. Окей, имам 95%, не би трябвало да ме изхвърли. Окей. Това го строя за първи път. Тичи. Това е до края. Така. Искам първо да направя клавишите. Защото ти просто съм издор да ги направя. Така. И от тук нататък вече това е лесно. Това с какъв лак играя. На клипа не знам дали ще се усетя, ама... Опа. Окей, спорам клипа. Ще се върна след малко. Хора. И... Сори, ама... Звъннаха ми, нямаше да... Иначе това го направих перфектно миналия рунд, не ме елиминирах, ай тъй. На 100%, майче всички са го направили, тъй че да. А не, кой не го направи? Аха. Окей. И сме на последния рунд, тъй. Сега това е... Да. Само че... Сега, кой беше? Така, така, така. Така и тук беше... Аз като ви казвам, че съм много зле в това, аз не се базикам. Загубих. Аз загубих. Еми, как го направя? Да. На 27% GG. Еми хора, след това да бъде за клипа. Сам да ма елиминирам. Да, това беше за клипа, ако ви харесва, може да го харесате, да коментирате и се абонирайте. Ще си видим следващия път. Аз бях Сенпай и до скоро.